Добър ден. Бих искал да поръчам. Извинявайте, може ли, защото бързам с самолета? Значи искам геврек с последните 4 букви, паприкашче и винен бак подавна. Може ли по-бързо, че самолета, моля ви, мадам, самолета и дете? Съжалявам, обаче този геврек откъде да ви го намеря? Геврек нямам. Това ли е геврека? Леле, може ли, че самолета, защото не, дайте ми целият пакет, защото бързам. Целият пакет си иска. Бързам. Самолета излита, аз не мога вече. Не мога. Така. Паприкашче, заедно ще го ядеме с шарик, заедно ще го хапнеме и виненото това. Мама му стара. Значи аз искам гевре, ци, гевре, ци. Последните 4 букви казах. И то с малка буква, не може да кажа. Гевре, ци искам. Значи няма да ям. Може да се пина вода. Не мога. Ще получа дископатия от нея и аз. Кой ресторант да седна се става фан. Не мога. Не, самолет. Не.